Здравейте, хора! Днес ще играем играта Ice. Превод учи. Така че да видим. Сега аз имам ли звук? Добре, да. Добре, сега ще ми зарежда. Нормален. Не. Мога ли да съм направил? Добре, играй. Изглежда, че собственикът на това място, господин Майлс, е бил много богат човек и това означава доста заплата за мен. Всичко, което трябва да направя е да получа богатството. Мъжът изчезнал преди време, само тази работа и ще съм готов. Добре. Айде продължи. Изчакай. Почваме ли? Какво е това? Мога... И сега какво правя тук? Какво е това? Трябва да събера някакви турбички. Какво беше това? Добре, да. Преглед на историята в... Не. Добре. Виж къде е чудовището, като използваш руните на очи и се скрие от него. Къде е? Не знам. Къде си? Страшно е, не знам къде е. Как да се скрия? Какво да правя? Никога не дойде обеща. Какво беше това? Какъв беше този глас? Може... Чакай малко, да разгледаме малко. Не, страх ме, какво ставаме? Ей, сега се връщам, хора, само да отида до туалетна. Чайте малко, че то запи. Добре, излизам. Излизам. Проверете на силното от... Добре. Къде е таз? Турбичка. Вот само. Мога да минавам през буклука. Мога ли да отварям? Не мога да отварям. Добре. Чай да вземем око. На някакви стълби. На някакви стълби е тази. Къде е? Къде е? Не знам къде е. Какво да правя? Какво? Чай малко. Искам за малко да спра този звук. Какво става? Не знам, човек. Тия светят. Yes! Турбичка. Тук няма нищо. Добре.
Какво? Какво стана? Що? Нищо. Турбичка. Тя беше на стълбите последно, така че малко ще остана тук да намеря. Има ли някъде око? Бисквитите с шоколадови първи. Да! Какво? Какви парченца? Какво беше това? С телевизора нещо говоря го правя. Добре. Отивам надолу. Тази не знам къде е. Аз ако я видя, какво направя? Бягай! Бягай! Изписа ми, бягай! Какво? Я чайно начинаеш, не може да ме убива ли? Пропусни. Продължи. Майко мила! Изкара ми ангелите, аз не знаех къде и въобще. Добре, сега, турбичка, шкафове, турбичка. Така, тук има много турби. Къде си, бе? Добре, няма нищо. Тук нищо. Тук в огъня нищо. Има някъде око. Няма око. Ама чакай, аз нали не мога да ми вижда. Моля. Тук. Шкафове, къде? Може ли да ми кажеш къде беше турбичката? Бупука не. Къде има турбичка? Не знам. Ще кликам. Тук някъде имаш турбичка. Или каквото е. Брат. Има ли някъде турбичка? Добре, айде, чао. Голяма стая, която още не сме ходили. Значи още едно нещо. Този чувал има нещо повече, снимка на старец на гърба. Чао. Тя избих ли я? На глобус на Стар глобус. Къде си? Къде е тази? Някакъв часовник. Брат, не знам. Добре, от тук мисля да бягам. Ето я. Сега нещо можем да направим. Да. Кажи, че не може да ми направи нищо.
Значи, разбрах, че в ниво начинаеш трябва да събера 6 такива някакви си чували, така да кажа. 6 и какво? Къс ги събера? Не мога да кажа. Око, има ли око? Брат, не знам, страх ме. Значи... Чакай малко. Къде е изхода, бе? Аз къде съм? Бързо! Бягай! Дай ми. Къде си? Тя се движи пък с 2 км в час, бе, брат. Нещо друго има ли тук? Колетна пратка. Какво е това? Колетна пратка никога не е изпраща. Къде е тази, бе? Къде е тази пратка? Къде? Не мога да разбера къде е. Бягай. Око. Дай ми. Добре. Намерете изхода, за да избягате. Той е пред мен. Хайде! Не! Това беше тя. Сигурна съм в това. Дори изглеждаше познато. Това място трябваше да бъде изоставено, а сега я виждам. Защо? Не мога да се отърва от чувството, че тя продължава да ми се обажда, че все още е в сянка. Какво трябва да направя? Добре. Минахме играта. Добре. Чао, хора. Абонирайте се за канала, дайте лайк и